го Абаджиев. Познавам го. Да, той така, един ден му звъна, викам, здрасти, какво правиш? Вика, бе, чакай, че тук съм в Аржентина. Викам, добре, какво правиш? Там ми е имало вълни. Веднъж пак му звъна, вика, чакай, че съм в Виетнам. Какво правиш? Там ми е имало вълни. Той като има вълни ходи. Ти така ли си също? Да. Като Но има в България вълни. има вълни. Има ли в България? Има вълни. Знам, те на Лозенец имат едно училище, там съм ходил да ги гледам. Да. Ти къде... Кажи повече за кайтсърфа. Ние сме също на Лозенец, на корална плажа. Да. По средата имаме кайтсърф училище и сме там. Там ли има най-готини вълни за кайт? Или може би вятър достатъчно? Да, има много добри вълни, като дух силен вятър. Ще ни покажеш ли по-късно какво е кайтсърф? Да, ще покажа. Защото много от наши хора не знаят какво е. Ще покажем, няма проблем. Това е сърф и се надува Значи един... това е крило, което е с надуваем челен ръб, нали, и се държи формата от... Нали, то е вързано за мерси. То е вързано за едни линии или въженци, които са по 25 метра дълги и всъщност с кайта се прави сила, която ни тегли във водата. Хващаш вятъра с платното, да.